Искате ли да сте по-уверени? На мен ми е отнело страшно много време да работя върху това. Затова днес поделям 3 супер лесни съвета, техники, които да пробвате. На първо място, мислете за езика на тялото. Изправете се като супергерой. Гърди напред, рамене назад, брадичка нагоре. Дори да се паникьосвате отвътре, тялото ти казва: аз съм под контрол, държа ситуацията под контрол. На второ място, очите. Гледайте хората в очите. Не като психо от филм на ужасите, разбира се, а просто нормално. Погледнете, задръжте за 2-3 секунди, после погледнете настрани. Това вдига нивото на вашия чар с поне 30%. На трето място, мислете за малките победи. Събирайте малки победи. Кажете здравей на непознат. Пуснете лав коментар на опашката или просто погледнете косата си в огледалото и я похвалете. Увереността е като фитнес. Тя се постига с тренировки. Увереността не е по наследство. Тя наистина се тренира. Пробвайте тези трикове и наблюдавайте себе си. Споделете, имаха ли ефект върху вас. Желая ви усмихнат и уверен ден!